Здравейте хора и добре дошли в... Защо съм от друг акаунт, бе? На Хаджи Димитър. Добре, да започнем пак. Добре дошли в ново видео, където днес ще играем по супер смешен начин. Имам предвид, че няма да играем професионалист, така както играя по принцип. Ще играя по смешни начини. С смешни начини, да кажем, с колет. На Soul Showdown. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Проблемът е, че трябва да са... Седно трябва да са гари на другите. Ако са ботки, пък ще е още по-хубаво. Оле! Добре, не са ботки, но знам тук как да ги излъжа. Стой. Би! Айде тимваме. Не, защо не искаш да тимваме, бе? Ули. Добре. Чакайте, че съм на малко. Сега ще тролваме. Стой! Ако остана, бе? Те ме ма тролнаха. Не трябваше ли аз да ги тролнаме? Стой. Не с колет. Колет е много слаба. Ай с... О, с арти. Това ще бъде голямо тролване. Сега ще видите какво има предвид. Само дано са ботки, човек. Ако са ботки, ще има момент, ще бъде шанса. Не са ботки, но да видим пък. Дали ще стане нещо. Защо лагва? Не ми казвай, сега пак лагва. Брат! Защо? Абе, стига, бе. Гледай. То се е видял. Добре. И сега ще ги тролваме с Едгар. Това видео го направих, защото просто ми е интересно. Да, бе. Дано да оцеля първите 5 секунди. Трябва да взема пауър, повече ще му потрябва. Сега какво имам предвид? Сега тук ще се наберем всичките. Брат не иска да тимваме, добре. Добре. Не ми се получи. Много бързо удря Едгар. Сколт, да видим. Колча го тролна, ли? Чай му скоча. Добре, ти беше добро. Брат, аре ти имаме. Пичо умря. Не. Че ма вземат мене ма трудно. Стой, никой да не ма би. Това беше добро. Това беше много добро. Само с скачането го убих. Добре. Смисъл. Какво са писари? Аре, Божидаре. Майкъл Джексън не ради. Опа. Защо? Махнали са аж заради Драго. Защото са еднакви. Удрането е еднакво. Какво? Какво удране? Какви петля? Разбрах. Негатив дженбала. Чакай, искам да пробвам Драгове пич. Защо не ми давате?
Добре, от другия ми акаунт. Искам да видя само какво прави Драго, че са махнали Аша. Добре, сега ще ми дадеш ли? Ух, че са от такова. Добре, try training grounds. Няма ли по еднакви удари всъщност с... Какво му е? Буквално нямат нищо общо. Как ще имат еднакви удари, бе? Ти базикаш с мен. Брат, нямат нищо общо тия да. Брато, ти базикаш с мен, бе. То ще ма би тук до утре. Нямат еднакви удари. Абе, брат. Махнали са заради Драго, защото са еднакви. Удрянето е еднакво. Брат, сега виж аш как удря. Виж то с как удря. Брат, няма... Каква е тая простия, която... Какво има еднаквото? Нито ударите са еднакви. И лицата да и са еднакви. Брат, базикаш с мен. Какъвто кадър, бе. Нов последва. Благодаря ти. Дай на майка. Ули, тук му се гаврим тежко. Имам тайна джампър. Оле, ти ще бъде до голям габе. Аз знам как се използва тайна джамп. Спокойно. Биботските. Добре, още по-хубаво. Даже май няма изпълна тайна джампа. Чакай, бе. Брат, защо? Не. Санди. Ули. Браво. Брат, бота ще му... Какво? Убила бот. И ти ще говориш с мен. От това лище, бе. Тук намерих някакво лище. Добре, дайте пак. Ле, тъй, бръм, цък. Пичага. Честно ти казвам, защо толкова бързо ми зареждат ударите? Не мога да правя дайна джамп. Глей. Оп. Защо? Не. Не. Брат, ако Едгар ти влезе си рип. Добре, няма да сме с дайна майка. С някой друг. С кой? С бъст. Time to make a huge splash. Добре, ще взем. Кой бъз да вземе? Ето синя. На хист. Знам кой да взема на хист. Аз кой имам? От тук най-силният е пам според мен. Защото много спам. Пам, защото има голям спам. Его. И в тетрадката запиши сега. Пам има голям спам. Ули, това е добро. Пам има голям спам. Добре. Моите... Как ти го възна? Един е китаец, другият... Дира го знам другия къв. Другият сигурно е да ни казвам. Брато, цепят на някой помага ли ни? Някой ще ни помогне ли по-точно? Брато... Ули, стой. Чакай малко, чакай. Брато, базикаш с мен, трябваше да взема бъс, аз съм бях сигурен. Бягайте, бе.
Не, няма ти... Ули, майко. Time to make a huge explain. Не. Брат, пич се изхъби. Оле, заминахме. Аз как ще трябваше да взема без? Брат, видях, че има мисии спам и аз веднага с нея. И лола става. Абе... Ама най-силният Едгар, да си направим плея геймовете. Какво ще правим, Брат, защо не ми показва ранка? Аз защото не съм го включил сега. Както винаги. При мен е се... Брат, защо не мога да мина от тук, бе? Кой що чупи? Кой чупи? Time to detonation, разбрах. Брато, аз почти го щупя. Ами, половината е щупена. Кой чупил за бога? Брат, не е time to detonation, някой друг чупи. Брат. Че направи дамалка. Да, брат, кучето ни... Не. Брато. На 10% е. О. Давай. Как ще умре? Башна... Брато, скайпър чарч съм! Добре. 12. Брат, една купа. Една. То с кафе, бе. Дани. Брат, къв си ти, бе? Ама къв си ти, бе? Даняк. Fire Red. Какъв си, бе? Какъв си, бе? Джойме в нашия...